За четвърта поредна година фондация Стоян Камбарев сбъдва мечтите на младите и талантливи творци, като ги подкрепя финансово, морално и осъществява техни творчески проекти. Благотворителната социална и екологична кампания се организира по идея на Десите Некиджиева. Смисъла на кампанията е средствата от тези прекрасни алки, които са собственост на компания, частно лице или на фирма, да отиват директно към даровити деца от многодетни семейства в нужда, но най-важното за мен е, че ние продължаваме да подкрепяме и да сбъдваме мечтите и на най-талантливите лауреати на фондация Стоян Камбарев. Тази година в инициативата се включва и известният български диригент Йордан Камчалов. Заедно с Десите Некиджиева във Варна организират на 28 декември концерта «Коледна приказка», в който ще вземат участие и талантите от кампанията. Концертите ще бъдат във Варна на 28 и на 29. Това е нещо, което не просто каним хората на един прекрасен концерт, но на един празник, където ще празнуваме и българския талант и българския дух, освен тези най-светли празници с възможно най-прекрасна и гениална музика. Светлините на елхите на таланта, които са поставени до НДК, бяха запалени на 1 декември и традиционно ще грее до началото на февруари, а на пролет ще бъдат подарени на Столична община и залесени в гората на таланта в Южния парк. Там вече има близо 100 вечно зелени дръвчета, продължение на каузата на кампанията. За новините ОНЕР, Елеонора Дъбова.